уважаеми зрители, за какво се сещаме обикновено, когато кажем Грузия? Днеска аз направих всичко възможно, влезнах в интернет. Грузия, американците викат Джорджия, ние викаме Грузия, забравих как точно и казват грузинците, беше нещо много сложно. Но това, което се сещаме за Грузия обикновено, сещаме за виното, за свободния им дух и особено за чувството им за хумор. Сега ще ви докажа с една грузинска история. Грузия. Диво планинско градче. Един пациент седнал на стола на заболекар и е казал: докторе, нещо не ми се вързва. Уж си заболекар, а самият ти нямаш нито един зъб. Как да ти кажа? Нали знаеш как е у нас? Око за око, зъб за зъб. Велик народ са грузинците и затова съм особено щастлив, че днес ще мога да се докосна до част от тяхната култура. Представя ви националния балет на Грузия Сухишвили! Уважаеми зрители, сега тук при мен е директор на Националния балет на Грузия Нино Сухишвили. Здравейте, как сте? Здравейте. Как ви се чувствате? Здравейте. Прекрасно. За съжаление не знам български. А вие нямате преводач от грузински. Ще трябва да говоря на руски. Аз си бях подготвил думички на грузински, обаче ги забравих, защото са много трудни. Бях си приготвил да ви кажа здравейте, как сте? Много сте красива, обаче ги забравих. Много труден език, между другото. Трудни. Да, труден. Българският също не е лесен. На мен ми е добре. Аз с български добре се справя. Справляйте хорошо. Как сте? Как ви себя чувствате? Спасибо, хорошо. Благодаря, добре. Танците са много трудни. Днес гледах ваши танци в интернет. Има много ваши танци в YouTube. От различни места по света.
в разных местах в мире. За нас те не са трудни. А вие ми връщате. Хубавото чувство за хумор в грузинско. Знаете ли колко вица за грузински съм разказал? Сигурно, не знам, десетки, много. Страхотно чувство за хумор имате. Благодаря ви. Само да кажа кога ще е вашия концерт на уважаемите зрители. Зрителите могат да ви гледат на 11 ноември във Варна в зала Конгресна и на 12 ноември в София в зала 1 на НДК. За първ път ли идвате в България? Не, това е втория. Как беше първото посещение? Миналата година имахме много хубаво турне, два успешни концерта, много добре ни посрещна публиката. И сега ще бъде така? И сейчас тоже будет така. Надявам се. Как танцуват така на пръсти мъжете? Как сигурно си ви омръзнало да задават такива въпроси, но аз се уча всяка нощ. Единството, което направих, си чупих крака. Это не надо пробовать. Не трябва да се опитвате. На пальцах не старайтесь танцевать, не се опитвайте на пръстите танцувать, защото можете да си чупите пръстите. Аз вече ги чупих. Не само, аз си чупих целия крак. Сейчас не старайтесь еще на Няма колени защо прыгать, потому не что се тоже опитвате да опасно. скачате и на колене. Това също е много опасно. Значи е опасно. Да, и еще опасно саблями. надо Опасно и знать, с потому сабите что да это си требует играете. очень Трябва да хорошей знаете как подготовки. се прави Значи вие това. тотално му отказвате от грузинските танци. На пръсти да не танцувам, на колена да не танцувам, сабя да играя. Самому не надо пробовать, а так Сам не приходите трябва да посмотреть. опитвате, иначе елате да не видите. Не, аз опитах и ви казвам, че положението е много страшно. Мога да кажа, че е очень страшно. А иначе ще дойда да ви видя. Чакайте, че забравих кога беше да кажа на зрителите. На 11 ноември във Варна в зала Конгреса, на 12 ноември в София в зала 1 на НДК. Между другото е много хубаво, много красиво вашето шоу. По света навсякъде ли се радват толкова много? Везде в мире вам радят так сильно. Да, но у нас успех во всем мире. Имаме успех в цял свят. Колектива ни съществува вече около 70 години. Обиколили сме целия свят. Почти във всички страни сме били, всички континенти и навсякъде се ползвахме с много голям успех. В Грузия ходите ли си? Възвръщайте се. Как-нибудь в Грузия, мы в Грузии тоже да, даем концерты. в Грузии също имаме Какво става концерти. в Грузия? Аз никога не съм ходил там. Я никъде не был. Има ли смисъл да отида в Грузия? Стоит поехать в Грузию. Има ли красиви грузини? Прекрасная Красивая страна. Грузия. Аз Да, съм това е женен. една прекрасна Я страна. Я не считаю, женат. что страна такая, что Смятам, че интересная, страната е красивая, такава, надо че поехать трябва да се обязательно. посети. Това е една красива, За интересна грузинските нищо страна. не казвате. Насчет грузинок, защо Казах ви, че не съм женен. Това е сериозен проблем. Ну, мне неловко говорить Не ми е о удобно да грузинах. Это говоря вы за должны грузинките. решать, Вие какие трябва да они грузинки. решите какви са грузинките. Я же не Спът ли буду с нож под говорить. възглавницата? Они лежат с кинжалом под подушкой. Нет, женщины нет, Не, только жените мужчины. не, само мъжете. Това е добре. Это хорошо. Вие носите името всъщност на създателя на този ансамбъл. Това отговорност ли е? Это Да. ответственность. Это Да, большая това е голяма ответственность, отговорност. Това е но много это голяма еще плюс отговорност. счастье. Но освен това, Потому това е что я с щастие, гордостью защото аз ношу с эту гордост фамилию. нося тази фамилия. Трябва да ви кажа, че това, което видях днес в интернет, много ме впечатли. Аз съм гледал ваш спектакъл. Мисля, че единствените народи, които играят с оръжие и танцуват, са шотландците и грузинците, които имат танци с оръжие. И то с хладно оръжие. Това как си го обяснявате? Заради планината, заради историята, заради... Это с историей, Да, потому това е что свързано всегда с историята, защото винаги се е налагало исторически да защитаваме земята си, свободата си, да я отстояваме за един свободолюбив народ, за една малка страна. Винаги не се е налагало да воюваме. Някакъв съсед винаги се е опитвал да нахлуе на територията ни и исторически не се е налагало да се сражаваме, да владеем оръжието, нещо, което са го правили в Грузия. В нашия фолклор това е много подчертано. Сигурно, че имате много успехи в нашата страна с вашите концерти. На 11 и на 12 във Варна и в София. Желая ви успех. Уважаеми зрители, представих ви Нино Шукишвили.